как приехте идеята за този концерт? Изключително спонтанно, то фактически няма и време да се съберат тези средства. Абсолютно спонтанно, човешки, знак на съгласие, знак на съпричастност, знак на съпричастност към болката, към тъгата и въобще в такива моменти човек няма време да мисли. Той просто действа. Спонтанно, но от сърце, масово всички хора, просто което е най-красивото в този случай. Смятате ли, че по възможността на силите на един град, на една държава да събере тези средства, буквално за една седмица? Ами явно държавата няма тази организация да го направи, затова пък хората показват своята хуманност, своето сърце и го правят. И мисля, че е възможно, защото повече от половината средства са събрани. Но трябва да се съберат 750 000 лева, което никак не е малко, но мисля, че темповите, с които се движи събирането, са много бързи, много адекватни. И освен да благодарим на всички хора с голямо сърце, които се отзовават, всеки лев е безценен. Вие работите заедно с една от бабите на Амая. Как се чувства семейство? Как се чувстват близките, роднините? Тя беше като в униз, в стрес. Не можеше да говори, не можеше да... като парализирана. Дори ние питаме 2 дни, тя не казва нищо, едва ония ден преди 2 дни ни спомена и ние започваме да организираме всичко това. Тежко е. Няма такъв прецедент, бебе на година и 6 месеца, почти бебе, да смениш най-важния човешки орган, без който живота ние не мислим, сърцето, за толкова кратко време, даден му е срок 11 дни на живот, за които трябва да съберат парите, да отиде, да лети до там и да се проведе операцията. Просто е уникално. За съжаление се събираме и разкриваме нашите най-добри качества по такива поводи, но въпреки това е хубаво да ги има, за да ни обединяват.